Stoneheart Premier by Oximo, Висшата лига на строителите, представя новата жилищна сграда Красена на Idea Buildings, която вече е пред Акт 15. Повече информация на сайта krasena.com. Аз съм Никола Стоянов, джуниор от Stoneheart, и днес ще ви покажа този модерен комплекс в финална фаза на строителство, разположен в столичния квартал Красна поляна. Проектът е създаден със смисъл за комфорт, функционалност и качествен живот, като се очаква завършване в първата половина на 2026 година. Днес се намираме на булевард Никола Мушанов, където реномираната строителна инвестиционна компания Idea Buildings вече завършва своя нов жилищен проект Красена. Сградата съчетава модернистична архитектура с функционални разпределения на семейните жилища, максимално оптимизирани за комфортното ежедневие на съвременното семейство. Имотите са подходящи и за инвестиция, предвид заложените в тях предимства, в това число и удобната и комуникативна локация. Проектът се реализира от Idea Buildings, доказана компания с 19 годишна история и 30 завършени сгради, и се представя като нов мащабен жилищен комплекс в югозападната част на София, в новата, динамично развиваща се зона на отдавна изградения и добре уреден столичен квартал Красна поляна. Сградата има 8 етажа и 3 входа, съчетавайки градски комфорт с комфортна жилищна среда. На партера са разположени 14 търговски помещения, които допълват локалните удобства на жилищния комплекс и осигуряват лесен достъп до стоки и услуги за обитателите. Квартал Красна поляна е стар столичен квартал с отлично развита градска среда и един от най-близо разположените до центъра на София истински жилищни райони. Той разполага с добре изградена транспортна инфраструктура и се обслужва от всички видове градски транспорт, трамваи, автобуси, а така също и от действаща станция на метрото в близост. Метростанция Овчо купел 1 е само на 6 минути пеша от сграда Красена. В непосредствена близост ще откриете супермаркети от големите вериги, фитнеси, детски градини, училища, различни забавления за деца, западен парк, болница Надежда. Всичко, от което днешният столичанин има нужда за максимално удобен и приятен живот на територията на милионния град. Достъпът до идеалния център на София е в рамките на само 10 минути с автомобил. Проектът се изпълнява с съвременни материали и технологии от водещи производители. Стомано-бетонна конструкция, осигуряваща здравина и дълготрайност. Масивно тухлено строителство с качествена топлоизолация за висока енергийна ефективност. Висококачествена ПВЦ-тограма с троен стъклопакет. Общи части с настилки от гранитогрес и дизайнерски завършек. Климатизация с газово отопление Bosch с изпълнени тръбни разводки за климатици. Подземен и надземен паркинг за комфорт на обитателите. Сигурност чрез контролиран достъп и видеонаблюдение. Сграда Красена предлага отлична комбинация от светли и просторни жилища с балкони и оптимални разпределения на помещенията, подходящи както за семейно жилище, така и за инвестиция. Това е разумно решение за хора, които търсят съвременен, стилен и сигурен дом в комуникативен и добре развит жилищен квартал на София, където комбинацията цена-качество е оптимално балансирана в полза на купувача. Аз съм Никола Стоянов, джуниор от Stoneheart Premier, Висшата лига на строителите, и днес ви представих Красена, един модерен жилищен проект в столичния квартал Красна поляна, развиван от Idea Buildings. За допълнителна информация може да разгледате на сайта krasena.com или да се свържете с нас на посочените телефони. Може да посетите и нашия офис в град София на булевард Черни връх 51Г, където с моите колеги ще ви разкажем още за този вълнуващ проект и ще ви представим свободните за продажба апартаменти в него. Очакваме ви!